Здравейте, имам един проблем с Майнкрафта. Вижте какво става, когато се опитам да вляза. Цъкам play. Зарежда. До тук всичко ви изглежда наред, нали? Обаче ето какво се случва. Ако някой от вас случайно знае как да оправя този проблем, ще съм много благодарен, ако ми каже. И да, това е. До скоро.